Substitution in progress. Хора, сега ще ги победим. Ама ако подавам на другия, той не знам какво ще направи. Дай, подавам. Не, ама кой подавах, майка му? Хвана топката, хора, не можах да вкарам 11-я гол. Аз си казах, че ще си тръгна от тази игра с 15 гола, ама не с 10 май ще се тръгна. Още не знам с колко ще се тръгна. О, някакво кучела е. Точно пред нас. А защо дойдеш в нас? Гледай, гол, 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 гол! Предпази маймка ти! Остави бате! Подай! Не можах. Хора, видеото свърши и завършихме 10-0. Чао!